Към Русе, след драстичното поскъпване на основните хранителни продукти, по-високи са и цените на плодовете и зеленчуци на пазара. Това отбелязаха потребителите в Русе в сезона на зимнината. Какво наложи това повишение? Ще се задържи ли то или се очаква спад? Проверяваме сега с Пламенка Тонева. Добро утро! Добро утро и от нас. Точно така, по-високите разходи за отглеждане на плодове и зеленчуци принуди родните производители да сменят етикетите с по-високи цени. Как обаче повлия това тяхно решение на клиентите, провериха Даниела Василева и Светослав Шаламанов. Вижте. Сега си приготвим продуктите и обязателно червени чушки, домати, моркови и патладжан. А според вас какви са цените? Цените сигурно зависи от пенсията и от заплатата, която получава човека. На пипера са повече цените, на доматите, на камбите са сравнително добри. Имам си домашни продукти, така че което съм решила, си го правя. Сладко ще правиме. Мармалад. Да. Майка ми ще го прави. Да. Всяка година ли правите зимнина? Ами да, всяка година правиме. Зависи от кисията, но все пак разчитаме основно български производител, тъй като качеството ни е по-хубаво. 3 години не съм била в България и сега ще си правя за пръв път за толкова години зимнина. Цените как ви се виждат? Поносими. Виждала съм и по-скъпи цени. Това, което предлагат търговците, много е важно. Защото от борсата купих пипер, 4 кг е изгнило, извадих от кашона. До нас са Благовести и Йордан Цоневи, двама братя от село Челнов, които отглеждат зеленчуци повече от 20 години. Добро утро! Добро утро! Кажете ни, сколко приблизително са се покачили цените тази есен за зимнина? Спрямо миналата година, конкретно за зеленчуците. Като цяло цените на зеленчуците са с около 20% по-високи последните 2 години спрямо предните години. Това се дължи на общата инфлация, естествено, която се развива държавата. Поскъпнаха горивата, торовите, работните заплати се вдигнаха като цяло. Всичко се отразява на цените. В началото на нашия разговор предварителен споменахте, че още един ключов фактор има, който определя цената, и това са климатичните условия. Каква година беше тази за вас? Изключително тежка година. Има много загуби, има много изгорели плодове по растенията. Отделно има опадали цветове още когато завръзваше домата и пипера, и оттам идва и по-малкия добив. И съответно цените стават по-високи. При кои продукти така цената е така по-висока и това повишение е най-осезаемо? Конкретно в момента при доматите, защото на тях се отрази най-тежко тая жега. И както знаете, цената там е най-висока спрямо предните години. Но другите цени според мен са индексирани спрямо инфлацията, нормални. Заради цената, част от потребителите чухме, че така са принудени да намалят количеството. Успявате ли да продадете продукцията си? Ами повечето работи успяваме да ги продадем, но в момента има все още топло, не правят зимнина, не правят троши, карфиола не се продава, камбите не се продават и презряват. Хората ще почнат да правят 10 дена, обаче не се знае вече какво ще е качеството на тия зеленчуци, които в момента застояват по нивите и по таравите. Казахте, няколко са факторите, които вдигат цената на родното производство. Налага ли се от нещо да пестите, за да не продавате на себестойност? Най-вече от препарати пестим, от торове и от транспорта. Максимално се мъчим да наберем. Един бус за 2 дена, не е тъй както преди всеки ден да се пътва и така. Благодаря ви, успешен сезон ви пожелаваме. До нас е и управителят на общинско предприятие на Общински пазари, Кунчо Кунчев. Добро утро. Добро утро. Има ли вносни плодове и зеленчуци в момента на пазара в Русе?
В момента тези месеци, когато родното производство е в разгара си, няма много вносни плодове и зеленчуци. Вносни плодове и зеленчуци по пазарите има през януари, февруари, март месец, когато наистина родното производство все още няма продукция, няма производство. Като цяло, особено по пазарите, работят много земеделски производители и преобладава продукция от регионални производители всъщност. Финален въпрос. Намалели ли са или са се увеличили родните производители на пазар? Тенденцията през последните 7-8 години е много малките производители, които обработват около половин до 1 декар, наистина намаляха, но се увеличиха типа производители като тези две момчета, които имат сравнително големи земеделски ферми, произвеждат малко повече продукция, имат по-голям оборот, разбира се, имат и по-голяма печалба, но и по-големи рискове от дейността, но те или иначе продават доста повече продукция, отколкото тези малките производители, които постепенно се отказаха, защото мащабите не могат да издържат финансово на мащаба, който имат. Добре, благодаря ви. Това е по-важното от тук към вас, колеги. Пламенка, благодаря ти за тази проверка, своеобразна проверка в ефира на БНТ. Ще видим какви ще са тенденциите. До сега прогнозите са в двете крайности. Надявам се все пак цените, ако не е драстично да тръгнат надолу, поне се задържат такива каквито са. Време за новини.